След като сте свалили U-Bucks приложението, натискате Add Device. Избирате 4D връзката. Слагате отметката, натискате Next. След това сканирате кода на камерата. След около 1 до 2 минути сте свързани и готови вече за употреба на камерата. Слагате наименование на камера и натискате Finish. След това ви изписва, че е свързано успешно и натискате ОК. Отваряте прозорчето и гледате вече камерата на живо. Отваряте настройки. След това Share Permission. След това натискате Share. В полето въвеждате имейла на вече регистрирания потребител и натискате Share. След това избирате Family Member или Administrator, ако искате и друг профил да е главен админ.